Както е дошла промяната, май месец миналата година, Стара Загора и региона получава само тежки удари. 4 удара, това е промяната за Стара Загора и региона, поне 4 се сещам. Първият е бъдещето на комплекса Марица Изток. След една глупост, една импровизация за газова централа, тя е оправдана от гледна точка на осигуряването на енергийния баланс, но абсолютно неоправдана от гледна точка на енергийната независимост и осигуряването на плавен преход в комплекса, запазването на мините, запазването на производството на енергия от въглища. Сега заменяме с друга глупост. Завод за горение на боклук, за който нямаме информация, за който ние ще поискаме изслушване на двамата министри, на министъра на финансите, който е отговорен за евросредствата и за плана за възстановяване и устойчивост. Това нещо ще бъде заложено в плана за възстановяване и устойчивост и то ще бъде ангажимент на България към Европейската комисия. Не знаем какви отпадъци ще горят, но така или иначе важното е, че същественото в случая е, че няма мисъл в посока как в преходния период, който е поне 15 години според нас, да се осигури запазване на производство на енергия от въглища при намаляне на емисиите на въглероден двуокис. Нас не трябват 15-20 години, в които комплекса да продължи да работи като миннодобивен, за да се реализират междувременно крайните технологии, да получат технологична зрялост тези крайни технологии. Какво имам предвид? Ние в момента имаме технологията за придобиване на енергия от възобновяеми енергийни източници, но нямаме технологиите за съхранението им. Ние не можем без Марица Изток, защото няма кой да ни балансира енергийната система. Втория удар, който беше нанесен още миналата година, лично от Кирил Петков, като министър на икономиката, беше спирането на проекта за индустриална зона в Стара Загора, който беше разработен, за който имаше проектен фиш. Той тогава каза, че ще прави зони там, където има търсени от инвеститорите. Ама това е възможно най-глупавото решение, защото инвеститорите търсят готови площадки със свързаност. Ако те първа започнеш да правиш площадка там, където има инвестиционен интерес, това означава да загубиш 4 години, които трябва да осигуриш газ, път, да отчуждиш земите, да изградиш самата зона. През това време, разбира се, инвеститорът ще си отишъл. Най-вероятно ще е напуснал и България, защото не могат да чакат толкова. Там, където има индустриални зони, се вижда как бързо се запълват. Готови площадки с свързаност. Третия удар Бероя. Той, разбира се, е емоционален. Желанието си да навредят на ГЕРБ нараняват емоционално Стара Загора и увреждат пряко футбола в града и региона. Очевидно, видя се от парламентарния отговор, всъщност е едно хубаво нещо. Видя се, че финансирането на футболния клуб не е основната причина за задлъжнялост на ТЕЦ Марица Изток 2. Централата има 1 300 000 000 задължение. За близо 10 години. За 10 години са предоставени малко над 50 милиона на отбора, т.е. 5 милиона годишно. При условие, че разходите за емисии само са над милиард. Сега при новите цени на емисиите сами може да си направите съпоставката, дори да не са милиард, дори да са 600 хиляди, може да направите съпоставката между 6 милиона и 600 хиляди. Вместо да търсят технологични решения за намаляване на емисиите, това, за което говорих, те се опитват да ни убедят, че финансирането на Бероя е основната част от проблема с високата цена на тока. Финансиране, което е 1% от цените на емисиите, годишните цени на емисиите. Разбира се, че може да се оптимизира, но то трябва да се запази, докато отбора получи друга възможност за устойчиво финансиране. Но преко ще претърпим загуби от забавянето на тунела под Шипка. Четвърти удар за една година, най-последния. Честно казано, много се разочаровахме от думите на новия министър на регионалното развитие и благоустройство Гроздан Караджов,
че ще прави нов проект. Сегашният е правен от най-добрите проектанти, но очевидно той е по-добър от тях, че пътя трябва да бъде двулентов. Това означава десетилетия още да ни се направи този тунел. Да ви припомня само, имаше обжалване на процедурата, съда излезе с решение, което потвърди избора на изпълнител, т.е. имаме избран изпълнител. Имаме осигурено финансиране от оперативна програма Транспорт. Т.е. не може веднага да започне, но до една година може да започне строителството на тунела под Шипка. Този тунел е важен за не само за Габрово и за Казълнък, той е важен за и за цяла България. Това ще превърне полосата, която минава през Казълнък и през Стара Загора, транспортната полоса, като основна полоса север-юг. Съответно, Стара Загора ще бъде на картата на двете основни, на кръстопътя на двете основни полоси. Север-юг, съответно и изток-запад, магистрала Траки. В същия начин и Казълнък. И ще увеличи потенциала за развитие на региона. Нещо, което е безспорно. Ако ти първо ще се прави нов проект, нова процедура, не виждаме как по-малко от 10 години. Защо просто се направи двулентов път? То всъщност така или иначе ще има две тръби. Едната е предвидено да бъде аварийна. Ако нещо стане и се затвори. И защо трябва да е двулентов, като оттам нататък довеждащия обходен път, който се направи около Габрово, вие го знаете, не е двулентов. То няма смисъл да е двулентов. Изведнъж тунела става двулентов. Така че серия от глупости, усещането, че ни управляват абсолютно неподготвени хора, все повече се затвърждава. За съжаление, липсва отговорността към хората, към регионите. 4 удара в рамките на една година за Стара Загора и региона. Това е промяната, да ни е честита.